Добре, здравейте, добре дошли на третата последна вечер на есенното издание на Джобния фест 2017. Почваме по-утрано, по-така ще наберем сила и не се знае къде ще свършим, но започваме с тази вечер с благотворителна кампания. Едни млади хора, с които се запознахме миналата година по повод на други поводи и така се харесахме взаимно и те ще представят своята кампания и въобще цялото си дейност, ще ни казват нещо за себе си. Future Leeway Movies. Така ли? Добре. Да, като чуете това, това са те. FLM, да. Ами заповядайте, защото аз само глупости говоря, а вие ще кажете нещо по-конкретно. Малко за вас, за вашата дейност и повода, по който сте тук. Повода е, че Пакет Фест е нещо хубаво, което хората трябва да посещават. Да, сега. Повече. Обзето кампанията е с цел дарение на едно съвместно всяка година. Като за тази година е Любомир Райков, миналата година беше Александър Кръстен, до година все още не се знае какво ще бъде. Тоест цяла година се занимавате във фокуса ви едно българско семейство. Да. Което ми нужда от подкрепа. Да, всяка година различно детенце, приоритет са ни деца, защото все пак те са бъдещето. И общо взето екипът ни се стреми да избере доста трудно, но успяваме да изберем едно детенце, което да бъде подкрепено. За дадената година, като съответно било подкрепено с прожекции, на които се събират дарения чрез кутия. Тази година имаше 22 града прожекции, те се прожектира с селекция от късометражни филми, които тази година са 4, миналата година бяха 12, до година. Вие селектирате късометражни филми, да. Като съпътстващи вашия филм. Общо взето те събират късометражни, миналата година имаше доста наши, но тази година няма наши изобщо. До година може да има. Добре. Всъщност ние сега ще видим няколко късометражни филми. Четири филма, като самата прожекция започва с малко предистория за самото дете, какъв е проблема, какво се е случило и какво се очаква да се случи. Ами добре, а всъщност как започнахте и така взето малко за екипа на две думи? Дълга тема как започнахме, много дълга. Ами много накратко. Ами общо взето решихме, че трябва да се помага по начина и замислихме как да помагаме. И избрахме, че замислихме се, че може да помагаме чрез това, което правим. В нашия случай правим филми. В случай ние сте все пак кои сте, млади хора от... Киноекип като цяло вече с минаването на почти една година от създаването на сдружение Future Leeway Movies. И сте базирани в Благоевград. Да, офиса ни е в Благоевград, но имаме планове за разрастване. Така, добре. Доста проекти правим, за момента се очаква да се излязат още много неща. Ще видим, даже театрални постановки се правят. Вече имаме много надграждане на екипа, в смисъл много се включиха към нашата идея, към каузата общо взето за подкрепата на изкуствата в България като цяло, защото е трудно. И общо взето там дойде идеята, че трябва да се помага и може да помагаме чрез киното, а все още сме студенти, имаме времето въобще. Супер, какво ставате различни неща? Общо взето екипа предимно е от Югозападния университет, да и кино в случая. Имаме и актьори вече, в последствие маркетинг и т.н. всички останали. И сте се млади хора под 30, под 25. Имаме изключения, две, но предимно, да, предимно са студенти. Еми, някакви въпроси от публиката или да пристъпвам към филма. Добре, все пак преди да видим нещата, да малко за семейството и за самата кауза или... Еми, по-скоро нека бащата обясни, защото каквото и да каже тя да достатъчно. Да, разбира се. Филма е 15 минути, който обяснява, аз не мога да ви кажа накратко. Добре. Това е това много накратко, да. Филма това. И това му е целта. Ами, добре, благодаря много. Пак радвам се, че сте с нас. Надявам се и доста хора да видят това излъчване наше. Ние ще направим скоро едно телевизионно студио. Да. Такова интернет TV. Ами добре, значи пристъпваме към прожекция, нали така? Да. Добре. Приятно, да.
Любчо вече е на 7 годинки и една априлска сутрин, когато беше на 8 месеца, на 8 април, се получи един много, много сериозен гърч, не температурен, както се казва, без температура. Направи един доста продължителен гърч от порядъка на час, час и нещо. Той беше почти парализиран, лявата му половина беше парализирана. Извикахме бърза помощ, нашите доктори тук в тетрани се чудиха какво да правят. Един път диазепам, втори път фенобарбитал и накрая взеха решение да бъде изпратен незабавно за Плевен. Там ни приеха в университетската болница в Плевен, направиха му скенер и се оказа, че има хидроцефалия. Започна лечението в Плевенската болница с стандартните антиепилептични лекарства, поне така вече знаем, че са такива, с Конволекс и така нещата за един момент така се закротиха, да го кажем. Но май месец отново направи един сериозен гърч и ние вече решихме, че нещата не са толкова елементарни, не са толкова безобидни. Потърсихме съдействие в София на 4-ти километър в Свети Наум болницата. Там след прегледи, след скенер отново, му поставиха диагнозата синдром на Уест и започнаха да го лекуват за тази диагноза. Това е така една доста тежка форма на епилепсия. Лекарствата, които започна да взима, бяха все така, бяха доста. 4 лекарства пиеше на една годинка. И то се на високи дози, тъй като той е малко по-едричък и по-тежичък. И всичките тези лекарства са съобразени с теглото. Въпреки обаче всичките тези лекарства, той продължаваше да прави пристъпи, нещата не отиваха на добре. И от едно, да кажем, нормално, здраво дете, той до тогава вече почти седеше сам, пипаше, хващаше абсолютно всичко, като едно съвсем нормално детенце. Но нещата в един момент започнаха да отиват назад. Значи той престана да седи, престана да пипа, престана да говори, беше започнал да изговаря и някакви думички, престана да говори и въпреки лекарствата, въпреки терапията, пристъпите продължаваха. Имаше дни, в които правихме по 40, по 50 пристъпа на ден. Ние решихме, че това лечение, което е там, не е може би достатъчно или неадекватно, или аз не знам, и потърсихме друго съдействие в педиатрията. Отидохме в педиатрията, там отхвърлиха диагнозата, казаха, че не е синдром на Уест, но за съжаление терапията не се промени, останаха абсолютно същите лекарства. И единственото нещо, което се промени, всъщност беше промяна на дозата. Дозите се качваха с качването на килограми. За съжаление обаче пристъпите си продължаваха и решение на въпроса като че ли нямаше. Поровихме се из интернет, търсихме лечение на друго место и една година, 2012 година, бяхме в Австрия при една австрийска професорка, която така направи доста неща. Първото нещо, което е моментално спря два медикамента, тъй като според нея въобще не са били необходими да се употребяват, не са били за това състояние. Кара един нов и нещата полека-лека започнаха да се подобряват. Нали, малко поспряха пристъпите, въпреки всичко пак имаше пристъпи, но малко поспряха. За съжаление обаче комуникацията с тази австрийска професорка не беше лесна, имейли, телефони и така нататък. Два пъти ходихме при нея и в едно от посещенията ни, когато съпругата ми лежа с Любчо в педиатрията, в разговор с една друга родителка, разбрахме за Anadolu Medical Center. Това е една болница в Истанбул, която е филиал на Американски институт Джон Хопкинс. Намерихме връзка, те имат представителство в България, в София, в Пловдив. Обадихме се в София, изпратихме документите, преведоха ги, изпратиха ги в болницата и съответно ни насочиха моментално дата за лечение. Така на 13 февруари, на 13 март 2013 година, ние отидохме в Anadolu Medical Center и там ни посрещна доцент Чомо, доктор Чомо ни посрещна там, който се зае с лечението на Любчо. Първото нещо, което му направи отново впечатление, беше голямото количество медикаменти, които пие. Отново той
махна един медикамент и на негово място вкара друг, който според него е за полезен за целта. Започна лечението. 2013 година ходихме още два пъти на проверки, като в тези проверки му се прави съответно ЕЕГ, кръвни изследвания и така нататък. И на базата на всичките тези изследвания доктора решава каква терапия да приложи. Хубавото нещо започна да се случва полека-лека, пристъпите понамаляха и нещата около подобряването на състоянието на Любчо започнаха да се случват. Другото нещо, което така сериозно направи доктора, е, че той ни насочи към рехабилитация, тъй като до тогава, обръщайки се към българските специалисти за, по въпрос за рехабилитация, не е ли необходима, всички ни казваха каква рехабилитация, вие кой искате да го изпържите и така нататък, тъй като се опасяваха, че по време на рехабилитация едва ли не ще провокират пристъпи. И въобще в България, като чуят епилепсия, много малко хора се съгласяват да работят с деца като него. Именно поради тази причина, тъй като ги притесняват пристъпите. В Турция обаче не е така. Доктор Чомо ни насочи към Рома Тем център. Това е един център за рехабилитация, частен, разбира се. И 2014 година, август месец, отидохме там на преглед. След прегледа ни изпратиха съответно в детския сектор на Роматем, посреща ни рехабилитаторката Шехна Судже, която започна да се занимава с Любомир. Нещата тогава наистина бяха така зле. Той нито се движеше, нито седеше сам, нито можеше да ходи. Главата беше килната ту наляво, ту надясно, нагоре, надолу. Въобще нямаше никакъв контрол на тялото. Никакъв контрол на тяло, на ръце, на крака и така нататък. И борбата започна от нейна страна и от наша, разбира се, тъй като тя си постави сериозната задача да доведе нещата максимално до добър край. Рехабилитацията върви всеки път, като отидем там, но лошото е, че трябва посещенията да са много по-чести. Колкото по-често сме там, толкова по-добре. Въпреки че, като отидем там, жената, рехабилитаторката, провежда с него съответната терапия, показва ни на нас какво трябва да правим, като се приберем вкъщи, и съпругата ми и всичките тези упражнения ги прави, въпреки че не е специалист, но не спираме и в България, тъй като трябва постоянно да се работи с детето, за да могат да се доведат нещата до все пак някакъв по-добър край. От 2014 година, както казах, сме на рехабилитация в Роматен център и обикновено в годината, в зависимост от финансовото състояние, разбира се, от средствата, които се съберат, тъй като ги намираме основно чрез дарители, чрез DMS кампания, но гледаме така на месец и половина, два месеца най-много да сме в Турция на рехабилитация. 2014, 2015, 2016 и вече сме 2017 година. За тези три години нещата се случват в много по-добър план. Любомир не е онова дете, което беше. Нещата при него вече са съвсем различни. Той почти седи самичък, вече се изправяме, опитваме го да стои прав. Естествено, някой път са шини на краката, но последните пъти на рехабилитацията, като бяхме, Шехна Судже го изправя и без шини на краката. Стои изправен вече по няколко минути с нейна помощ, само го придържа, само го прикрепя, но вече сме изправени. Главата отдавна е под контрол. И сега следващата ни задача е да опитаме по някакъв начин да го накараме да започне да използва ръцете си. И естествено, полека-лека се мъчиме и да проходи. Това е последното нещо, което се случи на рехабилитацията сега август месец. Премина през целия салон. Естествено с нейна помощ, с шини на краката, но целият салон беше преминат и това беше една изключителна радост за нас, тъй като виждаме, че има полза и има решение на нещата, има решение на проблема. Това, освен всичко друго, сега от може би 5-6 месеца започнахме и логопед да посещаваме, понеже той допреди това не издаваше почти никакви звуци. Сега вече започва и логопедката работи с там специални масажи, които да активизират мускулатурата на езика, мускулатурата на устата, изобщо тия неща, които са необходими по-натам, като излязат тези звуци, защото те сега
на този етап, понеже нищо реално не е правено с него, те са тези това, тази бебешката реч, тази, която е всъщност първичната реч, която трябва живот и здраве в последствие да се оформи в някакви съзнателни думички, които той реално да може да каже. Но това е вече доста дълъг процес. В крайна сметка важното е, че все пак той подава и доста така добре се, как да кажа, свикна много бързо с нея, разпознава и гласа, вече започна да се смее на определени неща, започна да плаче, научи се да плаче, което беше доста сериозен проблем при него. Той започва да проявява емоции, един вид, събужда се в резултат на всичките неща, които се правят и може би на по-малкото пристъпи, които прави, на по-малкото лекарства, по-малкото дози, защото те до известна степен, колкото му помагаха, толкова му и пречеха, защото все пак блокираха нормалната функция на мозъка. И те основно с това се занимаваме и реално, всъщност почти целият ни ден преминава в някакви процедури. Да кажем, един час рехабилитация, един час логопед, след това малко почивка, после стояне прав, после седене, някакви такива неща, които през целия му ден са ангажирани с някакви такива дейности, които трябва да се случват, за да може да се случат и нещата по-натам. За да вървим напред. Да, защото в крайна сметка нашата основна задача или това, което сме си го поставили за задача, е до толкова, доколкото позволяват възможностите, всъщност да стигнем до момента, в който той сам ще бъде полезен на себе си. Сега вече доколко и как, това е процес на времето, то ще си покаже, но в крайна сметка има някакви резултати, защото допреди може би 3 години, той е буквално даже и това, което е сега в момента, не беше смисъл. Той освен да лежи и абсолютно неадекватен да гледа в една точка, нищо повече от това не можеш. Постепенно се събуди, постепенно започна да опознава света около себе си, да свиква с нас, да ни се кара понякога, когато не е доволен от нещо. Даже започна да дава вече някакви такива негови си сигнали, понеже няма как да го изкаже с думи. Намерил е начин да ни казва, когато има чисто физиологичните си потребности, когато е гладен, да ни благодари, когато сме точно в определения момент, да се сърди, когато ние не сме му дали, примерно, или нещо не сме направили, което на него не му е комфортно. И така намира начин да общува с нас, посредством знаци сега на този етап, по-натам вече, надявам се, да могат да станат вече и съзнателни думички. Тръгнат скоро. Затова ще ги покана още веднъж, понеже в началото на филмите нямаше много хора, но ние трябваше да започнем. Така че заповядай, Деяна, да обявиш отново кампанията и да обявим какво се случва и какво могат да направят тези хора, ако могат да помогнат по някакъв начин. Значи, общо взето, както видяхте, това е благотворителна кампания, която е с подкрепата на 22 общини в България. Ние обиколихме през октомври месец тези 22 общини. Там имаше тази прожекция, която беше излъчена там, разбира се, с благотворителна цел. Кампанията през тази година подкрепя Любомир Райков, за който в началото имаше едно филмче, което ще може да видите в Фейсбук и в интернет ще бъде качено скоро. Общо взето подкрепата е по няколко начина. Едната подкрепа е чрез кутия, вторият вариант е, ако желаете, може да пуснете DMS Любомир. Третият вариант е с подкрепата на Портокал БГ, пуснахме тениски, които може да се закупите, ако желаете от Портокал БГ. Там предлагаме два варианта с две щампи, които са логото на кампанията. 50% от закупените артикули цената се дарява за кампанията. И банковата сметка може да бъде намерена на нашия сайт fom.bg. За коя година го провеждате тази кампания? Тази кампания се провежда за втора година. Миналата година беше за Александър Кръстянина, тази година за Любо, до година ще бъде за друго детенце. Общо взето идеята и амбицията ни на екипа целият е да правим тази благотворителна кампания всяка година. Миналата година беше 12 града, тази година 22, разрастваме се за момента, ще видим как ще продължи за напред. Надяваме се добре. Имаме ли с нещо, което да помогне, например, ако нещо имате нужда? По някакъв начин да помагаме, да споделяме неща, т.е. къде мога да ви намерим във Фейсбук и в... Споделяне, реклама, всякакъв вид помощ, отворени сме да. Всякакъв вид помощ. Как ще е Future Delay Movies е основната страница, която е в Фейсбук, иначе има FLM Благотворителност, която ще намерите цялата информация за благотворителната кампания, по-подробно за Любомир и така нататък, всичката информация, иначе има FLM BG, там пише всичко.
Добре. Супер, мерси много. Между другото, който сега си купи билет в това време, което беше прожекцията, сега ако си закупите билета, т.е. 50% от парите ще отидат за кампанията. Също така може да оставите и в тази кутия, която сме оставили тук. Надявам се, наистина, поне малко може да са 2 лева, може да е 1 левче, може да е каквото имате. Така или иначе това ще отиде за детенцето. Не знам колко човека видяха в началото, но се надяваме пак ще го пуснем и така да се види повече. Благодаря ви, че видяхте това нещо, преди да загасиш шарени. Благодаря ви, че видяхме. След малко вече ще давам думата на Явор, който си води вечерта. Радвам се, че две вечери вече сме заедно, случва се фестивала. Радвам се за всичките арт продукти, които се случват. Здрасти, Денка! За всичките арт продукти, защото това ми дава някаква надежда, че има някакво готино българско изкуство, което си се движи въпреки всички проблеми. И всъщност тук сме хора, които не мрънкаме, а правим изкуство. Това е най-важното. Надявам се и тази вечер да видим хубави неща. Ще има поезия от Яворов, така че ще може да слушате един прекрасен поетично-музикален рецитал. Ще може да видите една българско-естонска продукция да поиграем или на Перянова филм. Ще може да чуете Иван Димитров, който също го очакваме, който е поет с перформанс Томбола за новата му книга. И вече накрая ще видим Роли, където е тук с Янко Велков, който това вече е извън ОФ програмата. Вече когато започне партито, ще може да има един дуел на художници. Надявам се, вече това са ни казали. Така че да започваме, да си ръкопляскаме отново тази вечер. Айде!